Здравейте хора, ние ще ви покажем как да си направим рез на Minecraft. Това ми е първият клип, който ще снимам, затова ви трябва първо дървена мотичка. Ще трябва първо да натиснете с левия бутон на едното купче, след това с десния на другото и пишете така: Res Select Vert. И след това, ако искате да имате име на реса, пишете Res Creative и примерно Майнак. Аз няма да го направя, защото имам друг рез. Сега, ако искате да добавите човек, пишете просто Res Pse името на реса Майнак, името на човека примерно ЕРНСТ и Trusted Truer. Ако искате да го премахнете, пишете също обаче Trusted False. Това беше клипа, приятели. Дано да ви е харесал, да ви е помогнал. Надявам се. Довиждане.